Така че в днешната лекция ще се опитам да използвам готовите обекти, които имам, за да създам мебели в стаята, която проектирахме. Така че първо се начертах един бокс, ще променя размерите му, ще създам две табли. Като първо промених най-малкия размер на 50, т.е. 50 мм ми е таблата. Широчината, ако приемем, че ще правя спалня, и спалнята ще бъде 2 метра, т.е. 2000 мм. Нормално е да създам таблата малко по-голяма. От 2 метра нека да бъде 2400 мм. Съответно височината и, ако приемем, че спалнята ми ще бъде на височина около 400 мм, зависи дали в задната част ще избера да имам облегалка или да бъде с по-малка височина, но нека да бъде с възможност да си вдигнете възглавницата и да се опре. Така че ще избира някъде към 80 см височина, 800 мм. Това е едната ми табла. Следващата ми табла ще избира Move и ще я създам чрез клониране. Припомням, сега в момента съм натиснал Shift и държейки оста Y ще създам другата табла. Ще избира да бъде копия, за да мога да я променя. Отивам в модифициране и съответно ще променя размерите, като тук ще дойда на 2000 мм. И височината на таблата в задния край, за да бъде по-ниска от съответно от матрака, ще избера да бъде някъде около примерно 400 мм, 4 см. Като по този начин тя ще играе ролята, в която ще се опира таблата. Ако искам да създам съпътстващи елементи, т.е. мога да създам страничните табли, които, в които да стане обекта, матрака, който имам, или да създам и подматрашната рамка, ще преценя до каква степен тези неща са важни, тъй като ако е само един обект, който ще участва като декор или като статист или второстепенен герой, може би ще бъде напълно достатъчно да направя само страничната рамка. Като страничната рамка бих могъл да използвам отново чрез копиране да създам, т.е. да клонирам един път нашия обект, съответно след това да го завъртя. Но ще дойде ето тук, ще избира Rotate, ще задам по Z90. И тъй като казах, че дължината е, т.е. широчината е 2 метра, ще избира 2 на 2 метра. Съответно ще избира дали, т.е. мога да оставя и това състояние на нещата като размери. И сега ще се опитам да подравня моите обекти. Примерно този ще го сложа ето тук, като съответно ще бъдра по Z да е 0, по Y да е 0 и съответно центъра на pivot point-а, за да бъде коректен, ще го пресметна на 1025, което ще рече на 1 метър и 1 метър, 2 см и половина. Това е неговото отместване. Съответно ще създам ето в тази зона още едно копие, което ще отиде от другата страна. И сега ще трябва да започна да подравнявам обектите по начина, по който го знаехме. Ако създам и под матрачната рамка, нека да я направя. Ще използвам отново бокс. Нека размерите на тази под матрачна ще ги направя. Сега малко ще импровизирам. Нека да бъде 25 мм дебелината на подматрашната рамка. Това ще бъде твърда плоскост. Съответно, тъй като ще имам долепване на размерите, ще избира размера и да бъде 2000 като дължина. Това е по-големия размер. Само че не 200, а 2000. И съответно, тук ще премахна по 50 мм заради дебелината на дъската. Може би трябваше тези предната табла и страничните табли да ги направя малко по-малки,
25 мм, така че ще приема, че застъпването, т.е. ще ги поправя, ще бъде по 25 мм, 50 мм ще изчезнат от 2 метра, 1950 мм е по късата страна и ще се върна да поправя ето тези, да не са по 50 мм, а да са по 25, т.е. колкото е една MDF плоскост, те са 20-25 мм, ще приема, че са 25. Така, имам ги плоскостите. Първото нещо, което ще направя е под матраж... винаги се стремя да бъда в центъра, така че под матрашната рамка ще я направя да бъде също в 0. И тъй като приемам, че матрака ми ще бъде с дебелина някъде около 200 мм, ще вдигна моята под матрашна рамка на височина около 250 мм, правейки съответно другите елементи, ще се получи резултата, към който се стремя. Сега може да има малък проблем с размерите, но ще ги поправим. Започваме да подравняваме първо този обект, но ще го подравнявам само по ос Х и Y, без да подравнявам по ос Z, така че когато избира подравняване, Align, подравняването ми ще бъде само по Х и Y, тъй като приемам, че пивот поинта ми е в нулева точка. Съответно ще избира сега в момента само по Х да подравня. Като по Х може да бъде пивот поинт или минимум. Ето тук мога да гледам или максимум, няма проблем. А ако избира Y, ще се залепят. Обаче фактически по Х, ето това е червената ос, не ми върши проблем, ще избира сега само по Y да подравня, ще сложа Apply, а ще подравня Х само в център. И по този начин задната табла я подравних под вътрешната рамка. След това ще отида и ще подравня този обект под вътрешната рамка. Само момент да проверя размерите. Този е 2000, значи това трябва да стане 2000, само момент правя на ум изчисления, значи това ще бъде 2000, да, би трябвало да стане, но възможно да имам проблеми с размерите. Така, нека да подравня тази към под матрашната рамка. По Z няма да подравнявам, ще подравня първо по Х, като избира максимум. И съответно по Y ще също мога да подравня по максимум. В момента, в който избера оста, нещата стават. Същото ще направя и с тази, само че тук ще имам минимум. Х и Y. Окей. И тази, която е далечната сега. Обаче тук вижте как ми се застъпиха, което малко не ми харесва. Ще трябва да отстъпя, само да... отворя прозореца, извинявам се. Първо ще проверя и тук. Ага, и тук не ми е станало добре, така че ще се върна за подравняването. Ще избира по ос Х. Значи нот трябва да е това, което имам, трябва да е неговия минимум по Х, а друго трябва да бъде по максимум, за да излезе навън. Директно ОК. Също ще направя и с далечната. Само че пак по Х, само че ще разменя минимум, максимум, за да излезе навън. И сега ще подравня ето тази към подматрашната рамка. Като тук имам Y е в тази посока, Х е в тази. Моята табла трябва да бъде на максимум. Тя е първи обект, тъй като от тук, и това е само по Y, ето как се стана, но по Х ще трябва да избира център, защото това е единственият начин. И казвам Apply, като остава само да проверя дали всичко е наред. Приближавам се, хващам този обект, виждам, че е тук, виждам този, че опира тук. Сега ще погледна дали този ни влиза в... да.
Този влиза и този, предполагам, че и той влиза, ще трябва да оправя ето този обект. Само ще го дръпна малко насам. Да, ще трябва да го подравня наново. Извинявам се, това е мира. По ос Y само. Като по ос Y, моя обект трябва да бъде с минимум, а обекта, по който подравнявам, да бъде по максимум. И по този начин сглобих леглото, като все още само нямам матрака. Матрака ще го направя чрез Extended Primitivity. Ще използвам Chamfer Box. Съответно ще се върна в тези три екрана. И тук ще направя Chamfer Box, който ще е в по-ниската част. Само че искам нагоре да го направя. Докато още съм в процес на моделиране, извинявам се, кликнах върху един размер, който не трябваше да го правя. И сега ще трябва да натисна редо. Така. Да изчертаем отново този. Проблемът е, че не бях задал закръглението и тръгнах да променям размерите. Филета ще го направя 40 мм. Височината ще е направена този матрак. Да кажем, нека да бъде 200 мм. Съответно, по-големия размер, сега мисля, че този ми е по-голем, но не съм много сигурен, ще започна. Да, този ще го задам 2000, тъй като съм сигурен, че е 2000, а този беше 1950. Така, това е матрака ми, който ще влезе вътре и ще застане на подматрашната. Така, след като съм готов, отивам ето тук, хващам си матрака. Може да имам нужда от някакви промени, но така. По Z ще го преместя след малко, по X 0, по X и Y 0, по Z ще го преместя нагоре. Сега бих могъл да скрия ето тази дъска, Key Selection, и да погледна, или да погледна по-точно, ето от тук ще е най-добре. Съответно бих могъл да изчисля, като задам дебелини и разни други неща, но в случая не е толкова важно. И бих могъл да кажа, че имаме едно легло, което е направено от MDF. Сега тук може да се хванем на по-късен етап да направим някои закръгления по таблата, но за сега ще го оставя. Записвам го като легло в моята стая. По-късен период ще го използвам. Сега, да кажем няколко думи за другите обекти, без да ги използваме, или ако искате, нека да направи и една маса. Ще направя малка маса, висока, примерно 400 мм, маса за кафе. Най-лесният начин за да направя масата си, да се върна в стандартните примитиви, да си направя един бокс, който да бъде с определени размери, съответно дебелина ще избера 40 мм, не 400, както тръгнах да го правя. Ще избера 600 мм по късата страна и 1200 по дългата страна. Това ще каже, че е масата ми. Ще избера преместване, за да мога да окажа, че тя ще се намира в pivot point, по-точно ще бъде в координати 0,0. Тъй като това е първият обект, е хубаво да го подравня. Следващото нещо, което ще използвам, е да използвам една пирамида. Пирамидата ще използвам, за да създам един крак, като кракът ми ще бъде с височина 400 мм. Какво е важното при направата на този крак? Че първо ще зададете един правоъгълник. Ако обърнете внимание в перспективата, той изглежда като петно,
Когато тръгнете нагоре да създавате, правите пирамидата. След като кликнете и започнете да... Така. Това е широчина, височина. Не е пресечена пирамидата, извинявам се. Въпреки, че имаше продукти, сега не се сещам при кой беше, но този клас, който може да създаде пресечена пирамида. Сега само да погледнем така. Пивот поинта е важното, да кажем, че се намира долу в центъра на първи обект, създавайки пирамидата. Сега ще я редактирам малко. Височина 400. Така. Това са ми размерите. Кажем 120 на 120. И имам един конус, който по-нататък конус ще променим по начин, по който на нас ни харесва. Но сега бих могъл да го използвам като крак на масата или с добавяне или на други елементи бих могъл да го преправя. Т.е. бих могъл да направя един бокс долния край, да ги подравня, да ги обединя и така нататък. В случая, хайде да го поправим това нещо. Наистина е по-хубаво да го направя. Така, 400 е добре. Ще създам и един бокс. В случая, хайде да направим един или да направим цилиндър. Мисля си за rounded, ето какъв в extended примитивите. Имаме chamfer цилиндър, който ще направя пак ето тук отгоре. И ще му задам някаква височина и съответно някакво закръгление. Така. Ето ги двата обекта, един до друг. Ще използвам този цилиндър, за да го поставя в конуса. Как ще го направя? Ами ще направя едно подравняване. Ще използвам Align. Ще посоча тук. Ще избира Z позиция. Хикс позиция. И ще избира между двата обекта максимум. Подравних двата обекта по Х, Y, Z. Сега ще ги огледам как изглеждат. Не изглежда много добре. Ще трябва малко да го поредактирам. Съответно, това е радиуса, му трябва да го намаля, да кажем, на 25. Височината му нека да е малко по-голяма. Така, филиятът 10 мм, а това ще го направя някъде около 200 мм. Каква ми е идеята? Като ги подравня център-център, сега те по Z са подравнени, а не, този израсна нагоре, ще трябва отново да го подравня. Център-център, а максимум ще бъде за Z. Така. И се получи нещо е такова. Като мога съвсем малко да увелича този размер. Нека да бъде 35. Така. И сега ще направя, ще използвам логически операции. Отварям в меню Tab Create, в Object, избирам Component Object, избирам си първия обект, избирам Boolean, избирам ето тук още преди да съм натиснал Union и Pick Operand B. Така, ето двата обекта станаха един. Ако имам нужда нещо да променям в последствие, след като приключа с обекта, мога да отида ето тук, да съответно да отворя ето тук, да избира Operandi, да си избира този пирамидата и ако трябва да му променя някои от размерите, които не харесвам, примерно нека тук да бъде 80, не 800. Така.
И направих някакъв крак, използвайки готови елементи. Сега ще завъртя около ос Y на 180 градуса. Ще изпиша тук в тази клетка 180. Сега какво е интересно? Когато създадете един обект, не е необходимо да го да повтаряте обектите. Сега важното е, понеже pivot point-а ми беше отдолу, ако погледнете и сега, ето тук имаме едно леко разминаване, 0. Мога да въведа някакви точни координати, понеже тук съм на 150 и тук съм на 466, да кажем на 470 като координати. Това ми е единия крак. Другия крак ще го създам чрез mirror. Извинявам се, бих могъл да използвам и mirror, но за сега няма да го правя, ще използвам копи. Като ако си спомните, това беше с координати 470 на 150. А това ще бъде 470, само че това беше минус, значи на 150. Момент, само да погледнем отгоре как са нещата. Ами изглеждат по еднакъв начин, но трябва да отместя навън, значи където е 150 го правя 180, значи мога да отида 200, но е със знак минус. 220, този също отивам и го премествам на 220. В момента малко импровизирам, така, хващам се сега тези два крака, натискам Shift и ги копирам. И понеже имах едно 470, ако си спомнете, то трябва да е станало минус 470. Не можах да го изтривам. Минус 470. Също се отнася и за ето този крак. Съзнах минус. Го премествам. Така, имам някаква маса за, да я наречем, за кафе. Като тук нещата са все още за има какво да се прецизира, може би трябва да се направи усилване на самата маса в един момент, тъй като само такава маса, която директно закрепваме към нея, към краката, няма. Обикновено тук отстрани има някакви елементи, които могат да бъдат постигнати чрез друга дъска, но нека да бъде това, ще напиша маса за кафе. И вече следващата стъпка, която ще предприемем, да разгледаме всички тези елементи, които имаме в стандартните примитиви, за които не сме коментирали, ще ги направя, но нека да ги направя в един нов файл, за да сме сигурни, че всичко е наред. Така, боксът го използвахме доста сериозно. Кон е конус, направи го преди малко. Сфера и геосфера ви показах, препоръчвам ви, когато работите в 3D Max, да работите основно със сферата, геосферата е подобна, но при нея изграждащите елементи са триъгълници, докато при сферата са четириъгълници. Цилиндъра е ясен, съвсем стандартна геометрична фигура, с своите един сегмент, където са каповете, ето това е капа. Фактически запушването отгоре отдолу се нарича кап или капачка. Съответно сегменти по височина 5, напълно са достатъчни, и сегменти или sides, страни, 18 са напълно достатъчни, за да изглежда цилиндъра достатъчно ясен. Интересен обект е туб. Туб е тръба, буквално. Когато я правите, първо задавате един радиус, след това задавате втори радиус и след това задавате височина. Това е продукт, който ви позволява да създавате такива пробити цилиндри. Ако искате да пробите този цилиндър, който имаме, ще трябва да използвате логически операции. Съответно, имате достъп до радиус 1, радиус 2 и височината. Съответно, сегменти по височина, сегменти на каповете. Ето тези, тук каповете се явяват, ето тези окръжности, две окръжности. И съответно сайдс, стените, когато излезете, виждате, че тази тръба е съвсем окей. Да кажем няколко думи за тороида. При тороида първо създаваме един радиус, след това създаваме втори радиус
като по този начин задаваме и диаметъра на геврека. Тоест разликата между един радиус и другия радиус задава нейната, тоест задава ето този диаметър. Разликата между двете разделено дава. Може да се прави ротация. Сега само ще покажа какво означава да правите ротация. Съответно, може да правите твист, усукване. Обаче, понеже, как да кажа, твиста, който правим тук, вижте къде се отразява. Ето тук се отразява. Значи, правите някакъв твист. Съответно, имате сегментите и така нататък. И тук как става омекотяването, омекотяване на всички, на страните, без омекотяване, когато е без омекотяване, този елемент изглежда сякаш е направен от парченца елементи и съответно тук имате това усукване, което направихме. Така че аз ще го възстановя с 0, 0 и ротацията, но това са елементи, които може да използвате още по време на създаването на вашия елемент и съответно да кажете, че искате да изглежда като правен елемент. Той може да бъде изходна форма, както и цилиндъра и куба могат да бъдат изходни форми при проектирането на меш форми. Друг елемент, който имаме, това е пирамидата, използвах я преди малко. Тия под ви го показах. Plane, това е повърхност, която можем да изчертаем и която можем да ползваме. Тя си има широчина и височина и най-важното е, има дебелина, която е, т.е. тази повърхност е много тънка. В по-старите версии, когато създавахте повърхност, тя участваше само в едната посока беше видима. Сега направиха, след 2013 версия, направиха от двете страни да бъде видимо. Т.е. ако сложите някакъв материал и сложите някакъв елемент, той би изглеждал като тънка слюда. Т.е. ако тук сложи някаква картинка с цвете, от другата страна ще виждам същото цвете, само че е огледално. За какво се използват равнините? Много често се използват, за да режем с тях обекти. Ако спомнете, в Boolean Operation имаше такъв кът. По-често се използват за начало на някакъв меш обект, който е по-плосък и се стартира от него. Това обаче на по-късен етап, когато стигнем до меш моделирането, ще го коментираме. Така, това бяха стандартните примитиви. При Extended примитивите имаме хедра. Хедра, това е едно правилно геометрично тяло, което може да бъде многостен. Сега тук в случая се получава един ромбоид, който ромбоид, обаче само с кликване върху ето тези опции, които имате, които са в неговата фамилия, може да превърнете в един правилен куп или октаед, додакед, съответно тук имаме обекти, които ако обърнете внимание като футболна топка изглежда. Имаме 5 страни, 3 страни и така нататък. Това са стандартни геометрични фигури, които съществуват в геометрията. Така че какво друго имаме? Имаме възможност за звезда, която е изпъкнала и звезда, която е с пъкнат или влезли навътре елементи основно. Съответно, в зависимост къде тръгваме, имаме различни настройки. Настройки на оста, къде се намира. Съответно, вертикалите, къде се намират. И това е радиусът на фигурата. Да кажем, примерно 1000 може да напишем. Беше 1200 и нещо. 1000, около метър. И така, че от тук може да създадем такава фигура, която може да използваме за някакви декоративни елементи, примерно искаме да създадем фигури, които да разположим на някакъв рафт и могат да бъдат направени и приличат много на тези фигури, които сте правили по формообразуване 1. Какъв друг обект има в Extended примитивите? Отново един тороид. Сега ще го направим, защото не се сещам точно как да го прилича. Да, преплетена фигура, това е крива на Мьобиус, може да се нарече. Мисля, че при нея имаше също две възможности, възел и окръжност. Като при окръжност той прилича почти на стандартния тороид.
Chamfer box и chamfer цилиндър ги видяхте. Това са бокс или цилиндър с заоблени краища, с някакъв филет. Примерно, ако правите зарче за игра, по-хубаво да използвате chamfer box, отколкото бокс, то тогава може да окажете, че искате да е куб, съответно иде да го преправите, да отидете тук, да кажете, че искате да правите куб, съответно да зададете някакви стойности, закръгление малко, готов е куба ми, приносно някакво много малко закръгление, да кажем от 5-6 мм, и ако куба ми е, грубо казано, 20 мм, би трябвало всичките, не се промениха всичките, това е странно, 2 см, тогава ще имаме едно малко купче. Сега ще се опитам, тъй като е селектирано, да го изобразя. Значи може би трябва наистина да увелича малко размерите, нека да бъде 30 и ще намаля закръглението на 2 мм. И изглежда много по-естествено като куб, отколкото ако вземете, т.е. изглежда по-естествено като зарче, ако го направите по този начин с chamfer box. Като съответно тук може да си поиграете, да зададете съответно стойности, които са филетът по-малък, съответно брой на елементите, които са в стъпките в закръглението, за получаване на, т.е. да изчезнат ръбовите при моделирането на такъв обект. Но това говорим само за геометрично правилните обекти. Така. И да видим какво друго остана. Oil tank. Oil tank, това е като цилиндър, само че по-интересното е, че когато го изберете, създавате този радиус и съответно после изпъвате и виждате как в края се получава точно като резервуар за гориво. Следващия елемент, само че този не остана, трябваше да го довърша, извинявам се. Така. Има още нещо да въведа ли? Явно има някакво закръгление, което аз... Изпъкването и... Добре, ще го приема, че е това. Това е големината на каповете, примерно, да кажем, 500 мм. Съответно имате радиус на самия цилиндричен съд, да кажем 3000 мм и дължина 10 000 мм. И може да го директно да го поставите, само ще приключа с този, директно може да го поставите на някакъв автомобил и да имитирате, че това е цистерна за возене на гориво. Капсула, само да видим как не съм е. Да, капсула, съвсем нормална капсула, която може да бъде за имитиране на тези хапчетата. Примерно искате да имитирате хапчета, имате възможност да направите спирала. Само че нещо не ми се получава. Искам само да огледам обекта. Да, добре изглежда, само че не знам защо прилича ми повече на цилиндър. Може би някой от тези елементи, ако ги преместим. Кап, да, това е височината. Да, това е само изпъкването в ето тази част. Тук имаме възможност да задаваме височина на капа и съответно страни и така нататък, включване и изключване на различни елементи. Шпиндел. Шпиндел. Окей. Друг елемент, L extension и C extension, са L профил. Аз го правих, но грубо казано с него може да си направите L профил или стена, съответно с височина някаква. Сега той ми изчезна, тъй като аз... Така.
и съответно да оформите самия ъгъл, някакъв ъгъл, да не го правите от два обекта, ами ето тук да зададете примерно 1600 на 1600. И се получи един малък ъгъл, съответно имате някакви височини, които... А това е височината на самия обект, примерно в момента съм го направил надолу. Погледнем, ето тук е надолу, примерно височина около 2000 мм, само че това маха. При маркирането понякога минуса не се маха, което е нормално, сега е нагорела. Искам да го намеря в перспективата, за да ви го отида, може би, да разбира. Ето така. И съответно, може би, ето тези вече трябва да ги направим примерно на 300. На 300, за да се получи стена. Значи това е L профил, това е C профил. Това е направата на както правихме бокса, само че това е 6-стен, 5-стен и така нататък, който можем да направим. Съответно, да променим стените, примерно трябва да имитирате болча или гайка. Само че нещо не е така нагоре. Аха, това е броя. Имате възможност да добавяте тези елементи. От тук може да увеличите бройката. Явно имате две положения. При едната се получава правилен многоъгълник. Само да проверя дали това е. Да. Ето тук имате филет на самите елементи. Може да зададете примерно с 100. И ще се получи обект. Само че... Ето го обекта с някакво закръгление. Ring Wave е възможност да създадете повърхност, която да имитира някаква вълна, но под формата на кръг, ринг. Това прилича на някаква хармоника, да я наречем. Има възможност за настройки. И последното е призмата. Явно тя е малко по... малко по-специфична като направене, тъй като имаме съответно размер на първата дължина, размер на втората, третата и така нататък, и съответно височината, която се изгражда. Призматично тяло чрез триъгълник, като съответно имаме също възможност за даване на броя на елементите. Какви други тук елементи имахме? Component Objects беше свързано с команди, които работят по определен начин. Ние работихме с Boolean Operation. Ще ви покажа на по-късен етап Loft. По принцип някои от другите команди, ето примерно имаме Pro Boolean, бихте могли да прочетете за него каква е разликата му между Boolean и Pro Boolean. Предполагам, че има някаква подобна, но в нашия случай това не ни интересува. Възможност за създаване на Particle System. Particle System, това са специфични елементи, които ни позволяват да имитираме най-семпло казано спрей, сноу, сняг и така нататък. Супер спрей, само че тези неща работят основно в режим на анимация и позволяват да имитирате и спрей, и супер спрей, и сноу, т.е. сняг, дъжд и така нататък, само че снега и дъжда трябва да бъдат повече, т.е. не стават за главни герои. Ако трябва да имитирате наистина сняг и дъжд, ще трябва да използвате допълнителни опции. Съответно имате Blizzard, PRI, P-Cloud и така нататък, свързани с тези Particle System. Patch Grids, неща свързани с мрежата, т.е. много от обектите, които имаме тук, имат значение, когато създаваме самите тримерни обекти, но има и обекти, които са готови като прозорци, врати и стълбища. Има команди, които играят роля по време на създаване на обектите.
но има и такива, които са помощни, които помагат по време на работа. Така че даже мога да си призная, че част от тях съм ги използвал само като показни, а не съм работил с тях. Имаме NURB Surfaces, което също е доста интересно. На малко по-късен етап, когато започнем да коментираме шейповете, ще коментираме и създаването на NURB Surfaces. NURBS е специална математическа система за описание на криви. Една такава система за описание на криви е кривите на Bezier в Corel, при която имахме начална точка, крайна точка, разстояние между точките, съответно имахме допирателни към първата точка, към втора точка и в зависимост от дължината и ъгъла, под който се намират двете допирателни в първата точка, се получава някаква кривина. NURBS кривите имат подобна математическо описание, но се различават от кривите на Bezier, тъй като са изпълнени с така наречените сплайнове. Като при сплайна се приема, че една крива преминава през множество точки, без да има и флексни точки, докато при кривите на Bezier това беше допустимо. И толкова за тези обекти, които имаме, които се намират в меню Create и съответно геометрия. Основно ще работим с стандартните примитиви, доколкото имаме нужда, и много по-малко с другите примитиви. Extended може би един или два пъти ще ги използвате. Component Object ще използваме няколко от функциите, или ако работите постоянно, може би малко повече команди от тези две, които аз ще ви покажа. И съответно другите обекти като врати, прозорци, може би само първия път в началото, докато се опитваме да изградим своята система на работа, съответно създаването на първата си сцена ще можем да ги използваме. Така че толкова за стандартните примитиви. Extended примитивите, казахме, почти няма да ги използваме. И ще видите и другите. Примерно Dynamic Objects е свързано пак отново с анимацията. Там имаме Spring, Dumper, което буквално означават пружина, и Dumper сам пак. Но това са обекти, които вие създавате едва след като сте направили всички визуални обекти в 3D Max, в сцената си, и след това вкарвате тези обект или така динамични обекти, а на още едно място има така наречения възможност за добавяне на двигател, мотор, т.е. вместо вие да въртите на ръка, казвате, че този обект и този обект са свързани, някакъв вал, и този вал се върти с този мотор, мотора се върти с такива обороти и така нататък, като имитира доста добре, ако трябва да правите някаква анимация на технически обекти или на някакви други елементи. Така че основно тук ще работим с стандартни примитиви в меню Create и меню Геометрия. Следващото нещо, с което ще започнем работа, това са така наречените шейпове. Шейповете буквално означават контури и сега ето тук се намират, пиши Shapes, контури, като когато изберете контурите, виждате познати неща, познати геометрични обекти, като говорим за линия, като линията може да бъде права и крива, съответно говорим за rectangle, правоъгълник, circle е окръжност, елипса е елипса, arch е дъга, round е фактически това е две окръжности една в друга и чрез даунт могат да се правят тръби. Най-просто. N-гон е за създаване на полигон с N равни страни. От триъгълник до N-стен, примерно който може да бъде 16-20, но вече при 18-20 той става окръжност. Star е възможност за създаване на звезди, възможност за създаване на надпис, възможност за създаване на спирала, на ръб и съответно за изваждане на някаква селекция, като последните две почти няма да ги ползваме. Ще ви покажа обаче как се работи с хеликс и спирал, т.е. с спирали, които могат да създават пружини, да имитират пружини и така нататък. Но това е физическото изражение. Ако преди малко говорихме за спирали, чрез които можем да създадем динамични обекти, т.е.
да създадем усещането, че тази пружина се мачка, там е, е физическия процес, а тук е визуалния. В Хеликс, чрез Хеликс може да се създаде. Само, че Хеликс е 2D. Така че да кажем няколко думи за всеки един от обектите. Да започнем с линия. Когато изберете линия, той ви дава възможност да създадете линия. Ако натиснете някъде, създавате първата точка. Ако движите и не сте посочили с курсора, създавате втората точка. Когато създадете тази втора точка и натиснете и задържате обекта, може да правите криви линии. И по този начин създавате някакъв контур. За какво можем да изберем? Когато приключите, единият начин да приключите е да отидете в крайната точка, когато го посочите. Той ще ви попита, искате ли да затворите, аз ще избера не. И ще оставя контура. Ами контура може да бъде използван, за да създадете някакъв обект. Чрез екструд, чрез повдигане. Ако си го представим като технология, това е да вземете парче стереопор и да го режете на жижена жичка и да създавате някаква повърхност. Това е равносилно да вземете една дъска, да я сложите на бансинг или с прободен трион, да по някакъв контур да изчертаете някакъв обект да създадете. Но този обект може и да го въртите, може да го въртите около някаква ос, която е вътре в обекта, извън обекта и така нататък, и да създавате ротационен обект, който може да се получи евентуално чрез въртене. Така че важно да знаете, че линията може да бъде с прави участъци и с криви. Важното е обаче да запомните следното нещо. Когато започнете да работите с инструмента линия, независимо дали кликвате и създавате само прави линии, ето сега създадох във втория си обект само прави линии, питаме дали да затворя, да, казахме ОК, и сега затвори тук. Ако спомните, тук му казах да не затваря и после ще ви покажа какъв е каква е ситуацията и ако случайно не сте затворили, как се затварят обекти. Линиите изглеждат прави, но ако направим следното нещо. Първо, след като сме изчертали линията, да приемем, че това е ОК линията, всичко ни хареса, прекрасно е, можем да я местим, да я въртим като цял обект или може да отидем в Modify. Ако отидем в Modify, какво е интересното? Когато изберем дадена линия, нека да е тази първата, която изчертах, тук, където пише линия, ако я отворим, ще видите, че имаме Vertex, Segment и Spline. Какво означава това нещо? Означава, че в тази линия има точки, има сегменти, има и някакъв Spline. Другото важно нещо, което искам да покажа, е, че ако изберем даден сегмент, примерно избирам сегмента, и той поставя точки, за да ми покаже между тях къде са проблематичните места, примерно избирам този правия сегмент. Ако искам да видя този сегмент какво представлява, с десен бутон го отварям и поглеждам ето тук. Обърнете внимание, той е curve. Независимо, че е права линия, е curve. Ако в последствие ще правя някакви промени на тези сегменти и държа да бъдат криви, ще избира да си остане curve. Но ако искам този обект да остане винаги линия, посочвам линия и вече този обект не може да бъде манипулиран като крива. Ето този обект е видимо крива. С десен бутон мога да отида и да кажа стани линия. Но няма да го направя. Или този обект. Или този обект. Фактически тук виждам между точките си обектите, които мога да избера. Фактически с изключение на този всички останали по време на създаването, независимо, че изглеждат прави. Ето тези всичките. Ако отидем, само че за да изляза от режим, в който съм влязал в дървото, трябва непременно да посоча линия. Защото ако не посоча линия, не мога да изляза. Когато изляза и отида в ето този обект, и го избера и отида на сегменти. Имайте в предвид, че всички сегменти, независимо, че тук линиите ми изглеждат прави, са криви. Тоест означава, че на по-късен етап, ако избера някой от точките и започна да манипулирам точките, тя ще се промени. Така че аз се връщам ето тук и вече видяхме какво е сегментите. Нека да отидем в точките. Когато отидем в точките, точките могат да бъдат местени. Сега понеже ще работя само в топ, ще избера да избера тук. Мога да посоча точката, мога да си избера Move и да почна да я местя тази точка. Мога да я сложа ето тук върху тази точка, но не се случва абсолютно нищо. В момента имам две точки. Ако искам да ги събера тези две точки, ще трябва да им приложа някаква команда. Каква е тази команда? Ами ще трябва да ги събера двете, да ги маркирам и ето тук
превъртайки, да търся един бутон, който се казва weld, заваряване, като съответно трябва да съобразя колко е разстоянието, защото ако ето това разстояние, което е weld, избира сега в случая, понеже 2 см и 54 мм, той ще ги събере, тъй като мисля, че разстоянието между двете ми точки е много по-малко. Тоест, ако избира сега weld, ще се заварят. Но ако отдалеча много линиите си, визуално, мисля, че едно квадратче е 2,54, нека да бъда на повече. Тогава, ако събирате тези две точки, маркирам ги по този начин, ето ги червената и червена точка, и натисна weld, нищо няма да се случи. Ако обаче от тук увелича от 2,54 примерно на 4 и натисна weld, тези две точки ще се съберат. Така че weld означава свързване. Сега обаче ще използвам Ctrl-Z да се върна назад. Ще изляза от линията, за да... Ето двете точки са различени. Посочвам си обекта, отивам на Vertex. И как мога да ги свържа? Един начин беше чрез weld и чрез ето този размер. По принцип, когато казва се да заварите или да залепите точки, хубаво е да не е голяма стойността, да кажем 1 мм. В случай мога да преместя едната точка върху другата и да ги залепя, да ги заваря. По принцип weld е залепвам, заварявам. Но мога и да ги свържа, да избира Connect. Когато избира Connect, тогава мога да отида в първата точка, да посоча втората и ето те се свързаха. Появи се един нов сегмент между тях. Понякога ще имате нужда от заваряване, понякога ще имате нужда от свързване. Тоест не може да местите точките, защото ще промените кривината, тогава може да използвате това свързване. И сега в момента всяка една точка е свързана. Когато обаче посочите точката, обърнете внимание, тук се появиха някакви елементи. Това са допирателните и фактически аз ако хвана ето тази допирателна, въпреки тук моята допирателна, тази допирателна, която имам, тя се отнася за връзката ми с ето тази линия. Не мога да променям, но ако хвана ето тази, вижте как променям кривината. По принцип мога да, както съм хванал точката с десен бутон, освен, че мога да променям, че съм избрал Vertex, ето тук имам различни възможности за създаване на линии. Примерно този корен в момента е Bezier Corner, което означава, че имам крива на Bezier, но тази крива на Bezier мога да манипулирам само тази кривина, а ето тук ако отида, бих могъл да манипулирам и тази кривина, но бих могъл да манипулирам и тази. В момента обаче тук това е крива на Bezier, обаче корнер, т.е. със ъгъл. Ако избира само крива на Bezier, двете допирателни станаха общи и тогава ако искам да променям нещо, се получава ето по този начин. Мога да хващам тази линия, да я премествам и съответно да избирам отделните елементи. Хващам точката, избирам си, примерно тук е корнер, мога да избира крива на Bezier и той се опитва да ми помогне. Понякога това е полезно, понякога не е полезно. Именно в тази връзка, когато работим с линии, ще трябва тези неща да ги да сме наясно. И какво представлява Spline? Ами Spline е цялата тази крива. Сега, защо имаме Spline? Ами, оказва се, че в една линия, която имаме, може да имаме два обекта. Нека да си представим следната ситуация. Имам линията, излизам и прямо хващам ето тази линия и я слагам вътре в този обект. Сега малко ще разместя точките, защото искам горе-долу да съм с подобна топология, каквато има външния контур, само че с 4 точки. Ще се хвана ето така, не точките, извинявам се, сегментите. Ще хвана всички сегменти. Ще им кажа, че искам да бъдат криви. Те са криви, curve. След това ще хвана всички точки. Ще отида с десен бутон. По принцип може и тук да ги намерите тези елементи за Bezier, но аз предпочитам с десен бутон да си ги извиквам. И ще кажа, че искам да бъдат всичките Bezier. Само че може би не ми се обърна. Да, останаха корнери. Нека да ги маркирам и да се избира задължително Bezier. Така.
Сега ще трябва малко да поредактирам с малко месте. Тоест искам да ми се получи пространство. Нека да си представим, че това е един парк и това ще бъде езеро, което ще имам в парка. Или това някаква фигура, която искам да изработя. Когато имам тази ситуация, бих могъл да свържа тази линия с тази линия. За да ги свържа двете линии, ето тук имам един бутон Attach. Като във времето, когато работите с точки, с линии и така нататък, въпреки че най-добре е да отидете да изберете spline или да изберете линия и тогава да търсите бутона Attach. Защото в различните ситуации, когато изберете Vertex, сегмент или spline, се случват различни неща. Сега аз съм си избрал линията и казвам, че искам да атачна. Когато избера Attach, обърнете внимание, минавайки на тази линия, той ми казва, че мога да ги събира и казвам ОК. От сега нататък, приключих с Attach, двете линии имат един и същи цвят и когато посоча тази линия, той си избира линия, той ми казва, че имам всички точки. Когато избира Vertex, ще ми показва и тук точките и тук точките. Когато избира сегмент, ще ми показва този сегмент или другия сегмент, който съм хванал. Съответно, когато избира Spline, трябва да избира Spline, мога да избира този Spline или този Spline, примерно за да приложа някакво леко преместване, наместване на обекта, един към друг. Ако не бях ги захванал един за друг тези обекти, не бях ги добавил един към друг, не можех да приложа не мога да ги използвам като един обект. Как се използва като един обект, ще ги коментираме малко по-нататък. Сега ще продължа с другите обекти, които имам в Shape. Ами това е Rectangle, това е един правоъгълник. Какво е обаче интересното при правоъгълника? Когато го изчертаете, той си има размери. Дължина, широчина и радиус корнер. Примерно може да дадете 15 мм радиус корнер. Тези понеже са много големи. Може би трябва да бъда към поне 150, за да си проличи, или сега направо ще хвана този плъзгач и ще увеличавам, докато станат видими. Фактически това е правоъгълник, но той си има неговите стойности, които могат да бъдат променени. И какво може да бъде променено? Фактически само дължина, широчина и радиуса. Тук имам Rectangle. Понякога е полезно да имате само Rectangle, понякога ще бъде полезно това да стане крива, като ето тези обекти. Но преди да ги направим такива, да кажем нещо и за другите. Окръжността е също познат елемент. При него имаме фактически клад за дами, имаме един радиус. Само трябва да внимавате, че ви пише радиус, а не диаметър. Примерно, ако искате да направите някакъв елемент с 20 мм диаметър, ще трябва да пишете 10, не 20, защото правите фактически диаметъра. Съответно, тук имате keyboard entry. Сега, понеже съм правил по-големи обектите, не е необходимо да се връщам и да поправим, но имате неща, за които са за включване, за изключване. Но обърнете внимание, тези, които по принцип неща са затворени и съответно начин на изчертаване на окръжността, примерно избрана е по център, т.е. ако се опитам да изчертая следващата, мога да бъда по център, т.е. посочвам първо центъра, после изтеглям радиуса. Може да бъде и чрез H. При H прямо посочвам една страна, после посочвам друга страна, т.е. дърпам контура, като се опитвам да го наглася за моите цели. Елипсата се изчертава, задават един елемент, т.е. първия край на елипсата. Само, че се извинявам, не го направих правилно. Изтеглям, пускам и съответно трябваше да ми позволи да разширя, но ако не сте разширили, ето тук може както е да го направите двойно или да почнете да увеличавате. Това е дължината, извинявам се, това е широчината. Фактически вие задавате ето тези краища. Ако елипсата ви трябва да бъде завъртяна, само да погледна имаше ли тук възможност да е... Да, тук може да задавате дебелини, но ако искате да я завъртите, ще трябва да използвате Rotate или ето така, за да си я сложите на подходящото място, което желаете. Така. Елипсата все още е като правоъгълника, с своите характеристики, когато отидете на Modify, може да ги променете.
Други обекти, дъгата, създавате някаква дъга, като изтегляте линия и между съответно задавате закривяването. Ако искате да създадете две дъги една до друга, само да погледна тук имах ли линия, мисля, че не. А, имаме. Ако искате тези двете да ги съберете, най-лесният начин е, използвате същия метод. Посочвате си, само да я... Избирам едната линия, отивам в Modify, избирам си как... не. Докато сте в Arch, извинявам се, ще трябва да работите с тези неща, а за да ги обедините двете дъги, ще трябва да приложите нещо друго, което все още не искам да коментирам, ще го направя на по-късен етап. Така че да ви погледнем други шейпове, които имаме. Down, първо изчертавате една окръжност, след това изчертавате втора окръжност, прилича на онази тръба, която създавахме, само че това е 2D еквивалента. Angle е създаване на правилен полигон. Така. Star, създаване на звезда, абсолютно права звезда, съответно може да бъде навънка, навътре. Да манипулирате тези точки, може да ги манипулирате и в началото, и на по-късен етап. Когато отидете на Modify, може да хващате, ето тук да променяте радиус и като по този начин, променяйки радиуса навън, навътре, по-малък, по-голям, да променяте съответно броя на точките и така нататък. Също се отнася и за N-гона. Той е с 6 страни, но може да стане от триъгълник до какъвто си пожелаем. Това е при промяната на тези фигури. Текста. Сега само ще ви го покажа какво представлява и как работи. По принцип текста работи по същия начин, както работят всички други програми с текстове. Шрифта, който е на вашия компютър, съответно размера, който ще даде, Max Text е изписано, но нека да напишем дизайн. Когато изпишем дизайн и кликнем някъде върху екрана, се появи дизайн. Но като сте още в режим на правене, ето от тук може да промените размера, като всичко става около pivot point, около центъра. Съответно, от тук може да увеличите разстоянието между буквите, както ще ви учат или ви учат по графичен дизайн. И съответно, тук може да промените и лидинга, като по-големите стойности, съответно, водят до определен резултат, по-малки стойности. Така че, тези лидинг и кърнинг са абсолютно същи. Това, което сте написали, се остава винаги и може да напишете някакъв текст. За какво може да бъде използван този текст? Ами за създаване на някакви надписи, което обаче ще ви бъде показано в следващите лекции. Избирам Helix, възможност за създаване на съответно по часовниковата стрелка, обратно на часовниковата, може да го изчертавате ето така. И съответно да зададете някаква височина, но за да видите височината, само да видя, трябва да кликна някъде. Ето е моята спирала, сега ще отида в 3D пространството, за да, да покажа само нея. Ето е моята спирала. Като тя е с някакъв светъл цвят, ще трябва явно да променя Naming Color, нека да я направя бяла, за да я виждаме, когато не е избрана. И да отидем на Modify, да видим какво можем да променим. Имаме първия радиус, който е долу, примерно някъде 5000. С големи размери работим. Тук е 5000. Съответно, това е височината, която задаваме и завъртанията. В случая е зададено едно завъртане, но можем да кажем 5 завъртания на същата височина от 10 000 мм на 10 метра. Това. А бих могъл да го направя на 5 метра, 5000 мм. Ето по този начин. Като тук имам възможност да обръщам, само че може би трябва да избера да... Само секунда. Ще избера обекта. Ще натисна ето този бутон, за да го виждаме. Искам в перспектива да го гледаме. Ще отместя. Съответно може да направим обратно на часовника стрелка, по-часовник. А това е така наречената база. Т.е. началната ви точка се намира ето тук. Вие може да направите не 5 завъртания, ами 5,5. Тогава завъртането ще започва от 0, ще отива 180. Но може началото ви да не е в 0, ами примерно да е на 12 градуса.
Само, че без... Ага, извинявам се, да. Това е друго. Извинявам се, очаквах, че това е степента, чрез която, когато сте на 0, нищо не се случва, когато сте на 1, крайните ви са почти доближени като елементи, а първата и се получава малко като завъртулка на подпис. Но това са възможности, които може да контролираме ето от тук. Много често ще ни трябва да направим имитация на спирали, на пружини и така нататък. Бихме могли да използваме тези елементи. Така, нещо друго, което имаме, създаване на H или на Selection. Selection е, имаме създаден 3D обект, можем да създадем селекция, която да изведем и да се получи някакъв контур, който може да бъде отворен или затворен. H е създаване на ръб или взимане на ръб, но за да го вземем, сега ще изчертая някаква фигура. Ага, яйце. Изчертахме яйце. С два радиуса, съответно дължина, широчина. И имаме дебелината, която избрахме. Примерно може да бъде по-голяма. Да, не е ръб, ами си е буквално яйце. Като това яйце може да го използваме, за да създадем някакъв обект. На по-късен етап това нещо ще го използваме. Като... Какво можем да кажем още тук? Освен spline, имаме така наречените NURB скриви и Extended Splines, като всяка една от тях има определени опции. Extended Spline ще трябва да ги пробвате как работят, но може би повечето неща не може да ги направите с сплайновите, които имаме в първото меню. Ще ви покажа единствено как работи NURB скривата, като NURB скривата може да бъде създадена чрез Point Curve или CV Curve. Това обикновено е с идеята. Примерно ще изберем първо Point Curve, което означава, когато кликна в първата точка, отивам във втората, когато вече отивам в третата, започва кривина. Тоест, Spline кривата е винаги с кривини. И няма инфлексни или остри ръбове. Съответно, контролирането на тази сплайн крива, сега тук има, зададох малко острота, в момента в който избира да се събират, нещата стават окей. Смисъл, цялата е с кривини, т.е. няма самопресичане, докато при CV Curve отново получавам същия резултат, само че вече правя някаква линия и тази линия е допирателната към кривата, която ще създам. Като в следващия случай, когато избира кривата и избира манипулирането, ще мога да местя тези точки, но не ги местя така, както ги местих в първите елементи, които създадох, в ето тази крива тук. Тук ги променяйки, работейки с точките на допирателните, променям кривината. В сплайн кривите няма нито една права линия. Ако искате да получите прав участък, ще трябва да го правите чрез определени хитрости, но не може да го направите чрез самата сплайн крива. Трябва да приложите примерно няколко точки една до друга и така нататък. Сега, излизам от NURB скривата, тук имам Curve. CV мога да отида в Curve, съответно да я хвана, да хвана точки и така нататък. И по подобен начин се, извинявам се, искам да изляза от тази NURB скрива, да избира другата. В нея пък мога да местя Point. Тук манипулирам точките, които имам в самата крива. Така, разказах ви доста сериозно за кривите, съответно казах няколко думи за NURB скривите. Ще откриете, че даже ето, ако обърнете внимание, ми се отвори един прозорец, който е свързан с самите точки, NURB скриви, които имам. Съответно, може да използвате елементи от тук, които да ви да помогнат да направите, ето казват, направете Offset Curve. Мога да избера и само да видим... аз трябва съм тук, да.
Можете след като сте създали някаква крива да и направите офсет, използвайки всички тези инструменти, но трябва да ги четете, да работите с тях и така нататък. Така че за днешната лекция материала, който ви